Знаете ли как излиза главата на бебето при раждане? Излиза с едно движение малко две напред, едно назад, като при тангото. Реално това, което се случва е при контракция главата излиза малко напред, след което като спре контракцията се връща леко назад. И с едно такова движение напред-назад, малко по малко си проправя път навън. Това е така много интелигентният начин на тялото да намали риска от разкъсвания, защото по този начин се дава възможност на мускулите и на тъканите на перинеума да се отпуснат, за да направят път за бебето, без да се разкъсат. Какво става, ако раждането е предизвикано или пък е било ускорявано с окситоцин? Тогава контракциите обикновено са доста по-силни и с доста по-малки паузи, което кара главата на бебето да излезе доста по-рязко. Това не дава възможност на тъканите и на мускулите на перинеума да се разтегнат и да се отпуснат и съответно води до много по-голям риск от разкъсвания.